следваш ли те, моля? Вие пък кои сте, сте? А ти кой си? Не знаеш ли кой съм аз? Аз се сети. А, така. С тая брада сигурно си дядо Коледа. Ма как влизаш през комина с това големото нещо на главата? Винаги съм се чудил колко ти харчат елените, то обикалиш цялата земя. Глупости! Сте! Какъв дядо Коледа, Оледа, бе! Аз съм Свети Петър, Етър. Свети Петър ли? Точно така, ха-ха-ха. Значи аз съм Свети Сашето, а това е Свети Ванката. Много си тъп, Саше! Кво му се връзваш? Като е Свети, що не Свети? Има полулей на главата. Да. Аз съм Свети Петър, Етър! Един от 12-те апостола, Осова! Държа ключа за райските порти. Ключ? Ключ. За райските порти. Известен съм като райския ключ. Точно ключар търси. Ще ни направиш нови ключове, че си изгубихме нашите, не може да влезе в квартирата. Какви ключове, бе? Аз не правя ключове, учове! А, не правиш! Не правя! Кво е това, дед го държиш? Кажи! Това! Ключ! За райските порти, орти! И що си си сменил адреса? На брошюрата пише, ще е друг адрес. Нъгъла на Сливница и Опълченска. Айде направи са по още един ключ и да се прибираме с Сашито в квартирата. Къде се прибирате, бе? Вие изобщо знаете ли къде сте попаднали, аднали? А? И как къде? Вие сте пред райските порти, връщане назад няма! Вие сте умрели, ели! Саче, той е по-тъпи от тебе. Как ще сме умрели, бе? Как ще сме умрели, нали не виждаш? Ето сега ще ви намеря в системата. Щом си Свети Петър, няма ли да ни търсиш в една дебела книга? Стив Джобс минал тука, наскоро ми го остави. Уж за по-лесно, обаче нищо не мога да се оправя с него. Его. Не мога да ви намеря в системата. Емата, бе. Аз ти казах. Чакайте. Сега разбирам какво е станало. Вие двамата сте толкова тъпи, че системата е объркала, че сте в мозъчна смърт. И затова ви е пуснала уснала. А системата не може ли да се объркала и да ни откраднала ключа? Ай сега пак да се обърка и да ни пусне да си влеземе, че вече се стъмни. Мъкна. Не може! Не може! Системата така работи. Долу умират хора, идват тука. Дори в този момент всеки път, когато штракна с пръсти, на земята умират хора и те идват тука. Абе, я пръстани да штракаш тия пръсти, де! Дом се разштракал! Ванка, добре, че той не слуша чалга. Че ако се разштрака с пръсти, жив човек няма да остане отдолу на земята! Всичко ми е ясно. Само едно не разбрах. Защо не сте руси? Това не мога да го разбера. Ванка! О! Кво правиш? Чакай, че нещо ми заседна една мисъл. А, сетих се! Чишо! Абе, то ключ, дето го държиш, за къде? Ха, това е ключът за райските порти. И казах сто пъти, опъти. Той може да отключи всяка врата. Саше, щом като с този ключ може да се отвори всяка врата, кво си приказваш? Значи може да отвори и нашата квартира. Няма да отвлечи вниманието. Аз ще му взема ключът, ще го гем. Чакай! Чичка! Кой ти кажеш, бе? Чичка, виж! Виж, Мамар Кадафи се опитва да влезе през райския прозорец! Как се като? Хайде!
Петя! Чакайте! Стойте тука! Утре, Лазар!